Здравейте, прекрасни момичета и момчета! Вие сте с подкаста "Истории от постелката" с мен Ира Маринкова, вашият йога инструктор. Днес до мен на постелката е Асия. Жена, която може да те разсмее дори в поза шавасана. Тя е като слънчев поздрав в понеделник сутрин рано, с чувство за хумор, без грам задръжки и с невероятна способност да намира смешното дори в най-заплетените асани или ситуации в живота. Моята гостенка днес не просто практикува йога, тя и се смее, обича я, забавлява се от сърце, наслаждава и се, така както се наслаждава и на живота си. Настанете се удобно, вдишайте, издишайте, започваме. Асия, добре дошла в една от прекрасните зали на йога център Гаятри, който се намира на булевард Симеоновско шосе 36А. Идваш не за първи път тук. Благодаря ти, че се отзова на поканата. И аз ти благодаря първо за поканата, за милите думи. Въобще за мен е чест, че съм тук на това тъй наречено от мен вълшебно килимче, защото на него имаме страхотни изживявания, емоции и който не е пробвал да на това килимче, да заповяда, няма да сгреши. Благодаря ти. Асия, да започнем с въпросите. Кога беше първия път, когато ти реши, че трябва да посетиш йога зала? Всъщност как се срещна с йога? Благодарение на теб. Честно казано, ако не си инструктор, аз не бих отишла на друго място след вече като познавам теб. Както, ако си спомняш, преди имало едно време, дойдох при вас на море и оттам вече ти ме покани във вашата група на йогичките на Ирка. Съответно, тогава беше коронавирус, имаш онлайн практики и мене много така ме пледни начина, по който водиш, начина, по който всичките гледах стари снимки от групата, упражненията, бяхте вече, имахте и йога лагер и просто си казах не и аз ще опитам. Защото ми се видя доста интересно, особено ти както водиш, много завладяващо. И по този начин, и веднага след коронавируса, като ни пуснаха, в момента, който разбрах, че ще има йога, и веднага дойдох. И от тогава не съм, честно казано, не съм си помислила, че това просто е наистина завладяващо и магично и начинът, по който ти водиш. Имаше ли нещо, което все пак за първи път те притесни, когато дойде в залата? Когато, примерно, гледаш, че някои от момичетата, от жените са по-напреднали, правят нещо, на тебе ти се случва за първи път или не, просто се пускаш по течение? В началото, докато влезеш е притеснително, все пак това е нещо ново за мен, имайки преди, че другите, аз практикувах месеци нещо вкъщи само, но бях стриктна всяка вечер. И общо взето това, иначе нямаше никакъв друг проблем. Когато те попитат твоите близки, когато разбраха, че ходиш на йога и те питат: Асия, какво правиш на тая йога, какво се случва там, ама ти наистина ли се занимаваш с йога, какво им казваш? Най-близките ми вече знаят вкъщи, защото благодарение на тях имах един час спокойствие, мир и тишина, за да мога да си провеждам уроците, съответно упражненията. А на тези, които вече около мен не чак толкова близки, както аз викам домашните войници, на тях им обясних, реално като разбраха, че ще ходя на йога, те казаха: там се чекнете. И аз моля, няма нищо общо. Просто преди, ако трябваше да се обърна наляво или надясно и да върта цялото тяло, след йогата, просто това се случва само с главата. Няма нужда да върта цялото тяло и въобще тялото е отпуснато, разтегнато, смисъл отпуснато до толкова, че да можеш да правиш неща, които преди това не си можел, а в същия момент е стегнато и се чувстваш много, ходиш изправен, но въобще по съвсем друг начин се чувстваш. Да. Какво предпочиташ в часовете по йога да се разтягаш, да правим някакви по-силови практики, примерно дъски, планкове или повече разтегателни асани, или да медитираш? Кое предпочиташ? Според мен комбинацията, както ти правиш, за мен лично ми е супер и се чувствам много добре. Дори имало моменти, когато дадено упражнение не ми е на момента да го направя, въпреки всичко накрая като приключиме вече след медитацията, просто дори да съм била цял ден на работа,
аз си тръгвам наистина, както се казва, мога да изкарам още един ден да работим. Да. Като каза работа, нека да кажем на хората, които те повечето те познават, между другото, но за тези, които не те познават, ти работиш в магазин. Продавам паркети, настилки. Да. Каква е връзката сега? Как йога ти помага да се справиш в работата? Прилагаш ли нещо, някои трикове от йогата? Абсолютно. Когато съм на работа, тук спокойствието, това да игнорираш някои неща, да си тук и сега, както ти винаги казваш, това много помага. Още повече, че и моите доста от клиентите ми се оказва процес на разговор, защото те са дълги часове на избиране и се оказва, че те хората на йога или са преподаватели, става много хубаво и се опитват между другото да ме примамват, да ме привлекат, но не се давам, да знаеш. Кажи ми, коя е любимата ти поза и съответно коя е позата, която ти е трудна и винаги така, когато трябва да изпълняваш? Може да не. Тези, в които трябва да баланс да пазим, са ми любимите. Защото тогава ми е точно сама със себе си се изпробвам, нали, доколко мога да се съсредоточа и да направя упражненията, които ти ни даваш. Проблем са ми тези, които трябва да са ме седнали и да си стигна палеца с ръката. Тези са ми най-проблемни, но не се давам. Палеца вече го стигам. Коя инструкция ти е най-досадна от твоя учител, в случая аз? Кое е нещото, което ти изнервя, примерно? Съжалявам, ще разочаровам, нямам такава. Нямам такава. След като съм дали аз и някой друг, поне според мен, след като сме дошли, в крайна сметка ти си ни инструктора, ти си ни учител, т.е. ние трябва да правим това, което ти ни казваш, то е за наше добро. Както винаги, защото ти не си някой като робот, така, айде да му минат часовете, винаги обгрижваш всеки, съответно новите членове на групата винаги ги караш по-напред да са близо до теб, да ги наблюдаваш, тези, които сме малко по-отдавна, може вече и по-назад, нали, ние все пак сме свикнали нормално, винаги ни обгрижваш всички, така че няма инструкция, която нещо ме... Коя йога предпочиташ? Йога на плажа, йога в планината или йога в залата? Каква е разликата? Примерно при някои асани със сигурност са много по-лесно в зала. Общо взето с теб ли навсякъде отивам. Първото, което на всяко едно място е различно. На йога лагерите на морете, уникално, особено сутрин, слънцето изгрява, смисъл ни още сме санити, но въпреки това правим упражненията, чуваме вълните, птичките, смисъл уникално е, вечер по същия. Те са ми, както и в гората, аз за сега не съм била, за съжаление можах да дойда с вас на Жерана, но за мене щом си с групата, с хората около тебе, правиш това, което обичаш, нали, ти не правиш нищо на сила, реално погледнато, това да сме в залата е просто обстоятелство, че времето е лошо навънка. Или просто, нали, в зависимост от това дали е почивните ни дни, дали са работните ни, от това зависи според мен. Не правиш нещо, което обичаш, няма никакво значение къде си. Как се чувстваш, когато в залата, защото има и такива, всички хора сме различни, например, се случи до теб да седне някоя жена, която нещо мрънка, или е топло, или е студено, или започва в телефона да рови, или някакви съобщения идват. Как процедираш тогава? Дразни ли те това? Общо взето, нормално да ме подразни до толкова, че, нали, за секунда обръщам внимание до толкова, нали, че все пак ще ме до мене. Случвало се и, нали, но много рядко, но в крайна сметка, нали, целта е като сме тук да сме, както се казва, да съсредоточиме и да всичко да остава извън вратата или на залата, или, нали, там където сме, дори както като сме на морето, изключваме кой минава, кой се кара на детето си, кой нещо друго, нали, това е целта. И след като успеем да го направим, за мен това е постижение. Не случайно в работата си съм супер спокойна и, както се казва, трябва някой много да ми скара извън нерви. Кажи ми, кои са трите неща, които са забранени в йога залата? В йога залата, нали, първото телефона, говоренето и вече за третото, може би да ме подсетиш ти. Чакам ти да кажеш, да видя дали си внимателно. Да не идваме по-бански. Да не сме облечени така, че да разсейваме останалите. Да, аз пак имах преди да не сме облечени по-бански. Неприлично, както се казва. Добре, като казваме за да не разсейваме останалите, как ще се почувстваш, ако в залата, примерно, има едно момче, две, три, които изглеждат супер, могат ли да ти
вземат вниманието. Изобщо, когато има, защото знаем, че повече жени имат. Те са 1, 2, 3, пък ние сигурно сме 30 хубави жени. Предполагам, те ще са по-разсеяните. Но мисля, че в залата надали някой е тръгнал да, както не че няма лошо, но надали някой е тръгнал, за да дойде да гледа другия. Напротив, колкото сме повече, колкото сме по-различни, толкова е по-хубаво, не е случайно и затова реално погледнато се запознаваш толкова хубаво, като идваш на уроците, защото се запознаваш толкова много хора различни, които реално извън залата ти не би ги срещнал. И аз лично съм супер благодарна за достата години, от които идвам при тебе, за хората, които познавам. Да, т.е. йога събира хората, намерили приятели. Абсолютно. Има доста от хората, които, как се казва, ние не можем да се виждаме всеки ден и да се чуваме, но пък чакаме с нетърпение моментите, когато ще сме заедно и това е уникално чувство. Просто то е магия, няма как да се обясни, ако не дойдеш, нали, да го изживееш. Какво ще кажеш за дихателните практики? Харесва ли ти това? И изобщо предпочиташ ли дихателна практика или практика, в която да има повече асани? По принцип, дихателните практики ми харесват, но аз съм, пак казвам, винаги това, което ти правиш. Комбинация от всичко, нали, и това е много, поне за мене, е перфектният вариант. Нали, не случайно и направо, нали, имам ли възможност, това ми е нещо, което да си идвам при тебе. Дори когато не мога, извинявай, че те прекъсвам, когато не мога, си пускам онлайн уроците, които, нали, си записала. Просто е, както се казва, може отдалече, но съм си мислена с вас. Благодаря ти. Асия, кажи ми, как реагира тялото ти, когато чуеш инструкцията, оставаме в тази поза още 5 минути? Ами ако ми е хубаво, но ако не, просто си казвам, значи Христова стегни се и това трябва, значи след като трябва, Ирка е казала, значи тези ще ги издържа. И така. Случва ли ти се някога в залата просто нещо да не ти е окей, да искаш да си тръгнеш, обаче се притесняваш, нали? Понеже си добро момиче, не искаш да напускаш залата, да не обидиш инструктора. Случва ли ти се? Не, честно. Мога да си сложа ръка на сърцето, въобще никога не ми се случва. Просто от тук си тръгваш наистина зареден. Това е истината. Дори да ти е бил деня, както аз казвам, няма да употреба думата в момента, но всички, които ме познават, знаят. Дори да ми е бил да напълен с такива хора, просто тук минава практиката и ти се просто наистина си като едно сега се събуждаш. Имаш ли някоя житейска ситуация, в която се сещаш, че йога ти е помогнала? И изобщо, когато си тъжна, когато си потисната, искаш ли да дойдеш на йога или предпочиташ да останеш сама със себе си вкъщи? По принцип, когато поне за мен човек е решил да отиде където и да било, то отива, каквото и да се случва, значи хората трябва да изключват, нали, това, че отиваш на място, където обичаш, нали, изключват другите неща. Нали, може да е за един час, тия другите работи няма да минат, но всичко си има и лимит, нали, време. То рано или късно минава, няма, както казва, няма се да лежиме или само да работиме, всичко е преходно. И реално погледнато, за мен това си е смисъл такъв, че нямам нещо. Просто когато си решила, идваш и... Идвам си, да, и въобще другото, което си отвънка. Ако трябва да избираш от планк и медитация, кое избираш от двете? И по принцип планк ми харесва повече, но реално аз пак съм на принцип. За мен е комбинацията от упражненията, смисъл и нали, упражненията и медитацията са те си взаимно свързани, поне за мен, аз така ги мисля нещата. Просто едното без другото не може. Нали, когато е комбинация, съвсем по друг начин. Имаш ли приятелки, които успя да зарибиш, нали, в кавички? Сега зарибиш, това нали, не е точната дума, обаче нали, успя да накараш да дойдат в залата или да те последват, или просто... Ами то се оказа, че впоследствие, когато аз почнах вече, нали, да говоря за йога, оказа се, че доста хората около мене ходят на йога. Обаче не знайно защо не ми казват. Да. И явно не знам. Така е. Добре, кажи ми, когато си в час по йога, правило ли ти е впечатление, че някои момичета са в залата просто за да си направят някоя друга снимка,
да са с хубави екипчета. И защо как реагираш на това? Какво смяташ за момичетата, които идват просто да се снимат, да качат във Фейсбук, в Инстаграм и да кажат след това аз хода на йога, всъщност те физически Ами според мен то си е за тях. Както се казва, то си е за тях. Реално погледнато, то колкото и да казваш, че ходиш на йога, то си личи дали ходиш или не. Смисъл такъв, че то си е за тях според мен. Нали, не е окей, защото примерно по този начин те взимат място на някой, който наистина нали, обича йогата, иска да дойде, но някой път, нали, тъй като много хора нали, няма как има определен лимит на бройката, която може да практикуват за дадения час. И реално тези момичета взимат нали, мястото на хора, които наистина искат да идват. Нали, не е само за штрак-штрак и да си покажем новите костюмчета. Като говорим за новите костюмчета, какво предпочиташ? Йога с нов, лъскав, готин екип или йога по пижама? Пижамата ми е за спане сега. Предпочитам като хода на йога сега, нали, това е да си облечеш екипчето, смисъл такъв лъскаво или не. Сега всеки си има предпочитане. Ние обичат лъскавки, други по-изчистенки. В крайна сметка, като дойдем тук в залата, да се чувстваме добре. Нали? Освен, че ти предразполагаш към това, хубаво и ние самите, както и като отиваме на работа или излизаме дори до магазина, нали, това си е нещо, което според мен всеки трябва да го има. Да. Какво може да те разсмее в залата по йога? Със сигурност имало много случки, обаче това не мога да се... Ти ни разсмиваш, между другото. Ето сега, го казвам. Ние сме съсредоточени да направим упражнението, нали, по начина, по който, нали, ти ни показваш и също всяка една от нас се стреми. И изведнъж като кажеш, момичета, усмихнете се, много сте сериозни. Как да не се става смивка, като влезеш? Няма как да не се. Това със сигурност ме разсмива всеки път. Имаш ли някакъв гаф, сещаш ли се за случай, в който примерно правиш някаква асана, обаче тялото полита и вместо войн, примерно отиваш в някаква друга асана? Със сигурност е имало, обаче пък бързо си се връщам в асаната, която си ни казала да сме, така че предполагам, че на всеки се е случвало, особено и тези, които са ни моите любими за баланса. Там, нали, редовно сме като пияни се едно, но въпреки всичко, нали, един-два пъти успяваме да влезем в позата. Има ли нещо, което може да те накара да спреш с йога? Да не дава Господ. Смисъл здравословно, иначе няма как. Смисъл, жива и здрава да съм си, искам да си идвам. И както знаеш, особено лагерите, там ние правим обратно броене, докато остане момента за него. Просто не искам тези моменти, които ги обичам, да ми се отнемат. Когато сме в шавасана, случва ли ти се да заспиш, да се унесеш и кога се случва това? След тежък работен ден, примерно, или просто ти се спи на сутрешните практики, заспиваш? Нали, няма нищо лошо човек да заспи в шавасана? По принцип, лично на мене не. На моята дъщеря, знаеш, като идва, я заспива на практиките, но според мен на един-два пъти аз лично се усещам, защото, нали, реално като почваме да медитираме, нали, да се отпускаме и, нали, слушаме твоя глас. Съответно, отпускаме абсолютно всичко, каквото кажеш. И тогава, след практиката, нали, си много спокоен. И според мен не толкова, че си изморен или нещо, по-скоро това, че се успокоява човек и ти толкова ти хубаво, че се унасяш. Аз на един-два път съм се хващала, тръгвам, обаче, примерно, мисълта ми нещо, нали, като говориш, смисъл такъв, не че е лошо, а просто ми казваш, хванете сега, издишайте всичко лошо, вдишайте всичко хубаво, нали? И тия работите връщат в реалността. Нали се стараш? Много добре си запомнила много неща, т.е. значи ти си добър ученик. Сега, ако ти си инструктор и сега трябва да започнеш един час по йога, как ще започнеш часа? Ами направо си те взимам тебе и ти си го водиш. Задължително това, което много ми харесва, първото спокойствието, което вдъхваш на всеки. Усмивката, с която ни посрещаш, винаги първите думи, с които ти ни караш да се чувстваме добре. Тоест, ние, както казваш ти, да сме тук и сега. Йога е не насилие, да не гледаме отстрани кой какво прави, а да слушаме нашето тяло и това, което то, нали, ни позволява да правим, защото, както ти казваш пак, нали, има дни, в които асана, която си правил предната практика, може да няма този ден да не можеш да не направиш и обратното.
Затова по този начин, аз пак казвам, нали, не искам нещо, но на мен си ми харесва както въобще, така че най-вероятно ще те копирам с позволение. Да, но има много още, докато стигна до твоето ниво. Предпочитам да стигнам уроците. Не знам, аз както забелязвам, ти си ми достоен заместник, така че съм спокойна, че ако някога нещо се случи на йога лагерите, може да ме заместваш. Има други преди мене, които са на много по... нали, се гордея с тях на много по-голямо ниво. Асия, кажи ми, килограмите и годините имат ли значение в йога? Първо за годините. Примерно някоя жена на 70, друга на 18. Не, според мене, знаеш на йога лагерите какво ходим, една много възрастна дама, която е към 80 и нещо вече. И я срещаме, изглежда перфектно, тренира с нас йога, се присъединява, така че за годините не мога да кажа нищо. За килограмите също. Мене ме виждате, нали, доброто услужение съм за моите скромни 40 и няколко, вече 7-8 станаха, вече ги избавите, сте ни избавили, няма да. Но това да си гъвкав според мене и не означава дали ще си слаб или пълничък. Тоест има нали, момичета, които нали, са по-пухкави и правят упражнения, които аз, нали, още клочавата не мога да ги направя. За мен възрастта и килограмите нямат никакво значение за йогата. Ето какво ти е в душата и сърцето, това е. Искаш ли, харесва ли ти, това е положително. И какво искаш да кажеш на хората, които все си казват, трябва да почна да се занимавам с йога, обаче нямат смелостта. Винаги си представят, че в залата са млади, слаби, гъвкави, едва ли не гимнастички, а не идват да видят с очите си за какво става въпрос. Как ще накараш, примерно? Какво ще им кажеш на тези хора, сега, които те гледат, и си казват, то е сигурно готино, ама страхотно е. Не е готино, но е страхотно, просто губите много. Трябва наистина да дойдат, да видят за какво става на въпрос, просто спокойствието. Много от момичетата през годините, които съм идвала, са били за първи път и точно това коментират, нали, че докато дойдат, нали, и как не са, защо не са дошли до сега. Нали, това име накрая пак, като питам сега как се чувстваш. Страхотно е, вика, Боже, защо не съм дошла до сега, нали? И в крайна сметка и като в живота. Не губете време в това да се чудите дали искате да направите нещо или не, просто го направете, ако е вашето, ако не е, значи нещо друго е тяхно. Така, че... да. И един последен въпрос. Според теб, всъщност първо ми кажи за себе си, промени ли начина си на хранене, откакто идваш на йога? Защото много хора си мислят, че трябва да се откажат от хиляди неща, нали, от някакви хубави пържолки и разни места. И си казват, по-добре да си хапна, вместо да се лишавам заради една йога. Да. Както ме познаваш, аз съм на зърнена диета. На мене ми се дай всичко по всяко време. Тоест, колкото и да обичам йогата, когато съм гладна, съм си гладна. Нали? Но йогата по никакъв начин не ми е променила живота в някаква лоша светлина или отрицателна. Напротив, пак казвам, тук хората, с които се срещаме, емоциите, които имаме, по лагери, нали, на рождените дни на йогата, нали, на първо място ти, защото ако реално теб те няма, ние всичките нямаше да сме в групата. Защото ти според мен много не осъзнаваш какво правиш за всички нас, но наистина, ако не си ти, аз лично на друга йога няма да отида. Пак казвам, това не е само мое мнение, дори познавам, нали, аз около вкъщи, където живея, наистина имам много йога, нали, студия, където мога да отида, на които сме им монтирали паркетите, как се казва, мога да ида, нали, ако някой се притеснява за парича да няколе. Не, просто аз съм казала, че няма защо да отида някъде, където, нали, това е начина нали, на самите упражнения, които ще правим, нали, в случая. Друго е, ти като отидеш някакто и в магазина, отиваш в този магазин, може да е скъпо, но самия факт, като персонален любезен и обслужването ми, аз ще предпочита да дам 5 лева повече или 10, но там където ще, как се каже, ще излезе с усмивка, а не точно обратното, нали, защото съм чувала и много, нали, около нас студиета, че в крайна сметка викам, вие за какво ходите на йога? Упражненията, ама ти упражненията, и вкъщи можеш да си ги правиш, примерно, нали, ако искаш, макар че не е като, нали, в залата, но мисълта ми в крайна сметка, то си е емоция това.
колкото идеи и съм много спокойна. Да, това наистина да си уравновесен и спокоен, йогата много помага. Да не кажа, че дори и стойката се изправя, това вече го коментирам с няколко, нали, и то от различни краища на България, жени, които и то възрастни на по 50 и нещо, че стойката е била, ходили са прегърбени, а сега стойката, откакто практикуват, им е изправен. И те самите се чувстват много по-добре. Да, ти хващал ли се някога, когато минаваш по край някакви витрини, да се погледнеш така отстрани и си кажеш, аз съм вървя малко. Аз по принцип самочувствие. Не си самочувствие, а по принцип, нали, гледа, то си е като навик. В смисъл, тук знаеш самите пози, гледаме всичко да е, нали, това е целта, нали, не да се изпълняваш упражненията, нали, кой колкото може, ама то си е лично за тебе, ти гледаш какво, нали, по начина, по който до каква степен искаш да ги направиш, нали, не на всеки позволява. Аз пустия палец не мога да го стигна, нали, по начина, по който искам, но го стигам вече. Реално погледнато е много по-хубаво да ходиш изправен, отколкото прегърбен. Сега няма... Да. И дрехите ти си дадат по-хубаво. Да. Ами, Асия, това бяха общо взето въпросите ми към теб. Благодаря ти. Много ми беше хубаво да си говорим с тебе. Направи ми голяма реклама. Значи аз казвам нещата както го мисля. Примерно, че аз каквото чувствам, ако не ще се зададе си, но наистина който не е пробвал и се чуди, нека да заповяда. Аз не бих казала да ходи на йога, а да си дойде на йога при Ирка. Защото наистина е съвсем различно от това, което съм коментирала с познати, които ходят на йога. Има някои обикалят от, както се казва, от едно място на друго място. Дори моят шеф, един от шефовете ми, ходи на йога и той непрекъснато, доколкото разбрах, от студия на студио ходи. Докато, както каза, да попадне на неговото си место. Да. Аз се благодаря ти много за разговора. С тебе ще се видим скоро на рождения ден на групата. На 15 ноември в Кюстендил ще има купон, така че всички са поканени. Още веднъж ти благодаря. Приятели, това бе днешния епизод Истории от постелката. Благодаря ви, че бяхте с нас в тази пъстра, човешка и весела среща на постелката с моята гостенка Асия. Ако и вие се усмихнахте, познахте себе си в някоя от тези истории или усетихте, че понякога най-добрата поза е тази, в която сме истински, значи сме си свършили работата. Не забравяйте, дишайте, движете се, смейте се и се връщайте на постелката. Всеки път. Сърцето знае пътя. До следващия път, където йогата среща живота. Такъв, какъвто е. До нови срещи. Намасте. Намасте.